фалмис, да обада и на история. През 1967 година сме участвал от наш Силбар Дарси Герам, сме участвал в един фестивал от Тимук Дуискар, международен фолклорен фестивал. Представили сме се добре, този фестивал се е състоял в град Белоградчик. Обаче, най-напред сме минал през Враца. И като смучения сън сме бил завъзан с кърпичета, с дрещчетата облекан, с белите престилки, сукнот, шлингваните престилки. И тъй сме бил облекан са те момичета. Влезам ние в един магазин и аз викам, заортуват сам на палтенски, за да разберат, че ние сме чужденци. Добре, башка сме влезал вътре, ние викам фалмис, тия се споглъжат магазинерките, на едната съм и нещо бадла на палтенски, другата я дърпам, тия се почнал да се смеят, викам, нема да се смеят, ние сме българи палтени, засортувам на палтенски. Менало и съд там, како ти менал споглъжал, съвсем не памта какво сме скупили и излезал сме. Добре, ама и сме учи там у градината, лево парка, у Враца на центъра. И Дедраж Пажарова е бил с цигулката и свирил. И аз викам, Дедраж, дай да изкарим едно тук е напред, тук е на центъра. И той човека ми дал цигулката. И аз като съм засвирла, и ме и видел имал един репортер, Павел Христов. И той ме е щампал. Аз отвидам, че некой за ме щампа. Този Павел Христов съм му дала една книга «Бит и култура на банатските българи». Авторите са Карол Телбижов и Мария. До ден лехме, много са годин, той било 67, до сега съм много годин, но тъй или иначе имала съм контакти с них, виждал съм го другия път и днес не е рекал да върна книгата. Аз не съм осъзнавала какво нещо ценно съм му дал. А той бил кореспондент на вестник Отечествен зов. Той бил окръжен вестник. И Павел Христов и бил кореспондент там. Така, щампал ме той, аз не съм знае той. Отвадям на школа в септември и на от класа вика, Ронкова, ти знаеш ли, че тук те има на снимка? Викам, къде ме има на снимка? И ми показва една изрезка от вестник Отечествен зов. Боже Исусе, сладки, като съм ми видела, съм се разревала. И съм си увеличила на една голема снимка, на една голема картинка, тай черно-бела. Той ми е останал спомен от 67 година. Има и още други спомени, ама той няма да изабравя и не мога да се упроста, че до ден днешен, значи тази книга «Бит и култура на банатските българи» и останала от още леки. И той не е между живите. И аз да си да след някаква година, ама какво ти рекал да е Бог, какво да бъде.